Гледате телевизионно утрен, предаване на 7 дни ТВ. Благодаря ви, че и днес сте заедно с нас, уважаеми зрители, в първия работен ден от тази седмица. И след като бяхме с вас в Зала България, в изложбените салони на Зала България, където ви представихме двама творци, особено оригинални и интересни, но сега пък на живо тук в студиото също двама художници с интересни предложения и разбира се една покана за, надявам се, приятна среща с тяхното изкуство, но това ще стане чак в събота на обяд. Йоланта Симеонова, добро утро, добре дошли, радвам се да ви видя, и Гал Граби. Добро утро. И двамата сте художници. Сега нека да обясня на нашите зрители защо ви поканих да ни гостувате в студиото. Защото на едно представяне в Ластрада на руски песни, една невероятна група от Казанлък, която тогава представи цял спектакъл, 4 часа или колко продължи. Да, нещо невероятно. Вие се появихте като една странна дама, като едно момиче от приказките, така ми изглеждахте с този туалет и раздавахте на публиката, разбира се, съвсем безплатно, тези ваши творби и всяка от тях е илюстрирана с стихове от руската поезия. Да. Това начин за показване на вашето творчество ли е, или просто искате хората, които са в Ластрада и на другите места, където го правите, да се доближат до изкуството? Всъщност да. Това е начин хората да се доближат до това изкуство. Това е малко нетрадиционно. Аз съм завършила психология в България, в Софийския университет. А това са едни такива специални картички с мои рисунки, част от тях, които сме изработвали в Русия, в такава Международна академия за фронтални проблеми. Името на Борис Евгеньевич Золотов. Там се правят такива. Това са така наречената терминаторна живопис. Какво представлява тя? Обяснете ми с няколко думи, да? Това представлява съчетание между картина и стих. Всеки един човек може... Чували сте за руните, нали? Да. И за, също така и за картите Таро. Това е на този принцип. Всеки един човек може да изтегли такава карта и по нея, така да се каже, такава игра е психологическа, да разбере нещо за себе си. Но е страшно интересно, че като че ли всичко това, което вие предложихте онази вечер, имаше нещо общо и с хората, с конкретния човек. Защото ние много се чудихме с нашата музикална редакторка, с която бяхме Тони, как точно успяхме да си изтеглим тези стихове, които подхождат и на характерите ни, и на ситуацията, в която живеем в момента. Да, точно това е и целта. Значи, всеки един човек сам, как се каже, интуитивно изтегля от колодата карти, точно тази, която съответства на неговото настроение, дали нещо. Може. Да, тук има много, има и празни карти. Това е интересното. Там вие сами ще си дописвате текста, така да се каже. Ще взема тук една от долу. Да. Сега искам да направите един малък анализ, защото вие много хубаво представяхте онази вечер. Значи ето е самата, ще се вижда ли там? Да. Самата картина. Би трябвало да прочета, но съжалявам, всичко е на руски. Градовска езелие се казва. Да прочета ли надолу? Да, малко. Ако преведете малко. Баба Яга в избушки тихо живеят старушка, но ест бабки извилена и вот и замучила с химии. Так, да. Всъщност това е по-скоро, че ви очаква нещо, как да кажа, нещо свързано с приказно и изненада. В такъв план. Някаква такава, да кажем, възможно е някакъв празник, в който някой ще ви приготви изненада, приятна. Много благодаря, да дам аз на оператора Венци да изтегли едно, да видим какъв му е късметът. На него е празна. Всъщност, той сам ще си допише това, което ще си... т.е. това да му само символът. Рисунката. Вечно движение. Да, вечно движение. И вече той само ще дорисува отзад нещо.
Добре, как ви дойде идеята да ги правите тези неща, защото това е страшно интересно, особено когато хората са седнали така в заведение, те са и по-отпуснати, имат повод и за повече коментари. Аз наблюдавах, че когато вие минахте и раздадохте по масите тези, как да ги нарека, карти, хайде да ги наречем карти. Да, карти. Като че ли никой не слушаше какво става на сцената, всички там четяха, превеждаха. Да. Ами, всъщност това е целта. Значи, на такива, винаги трябва на такива мероприятия, но не да бъде скучно и тривиално. От тази гледна точка. Хората да седат на една маса, а хубаво да се запознаят с някакъв нов начин, да се обединят всички да участват. Тоест, не само тези, които са на сцената, а и тези, които са публика, и те да бъдат по някакъв начин организирани. И тъй като това е направено така лично от всеки човек, до него достигат и вашите творби. Да, всъщност те остават в неговия дом, защото аз, например, си ги нося в бележника, в който се отбелязвам всички важни събития. Тази карта. Ами самите картини въздействат. И точно това е. Значи, което в момента се занимаваме заедно с моя колега, художник Гал Гръби. Значи целта е такава да направим една такава академия, МАНИ, Международна академия по нетрадиционни изкуства, в които повечето хора да изявят себе си, творци, защото има много художници в България, много талантливи художници, но те не могат, как да кажа, творчеството им не може да достигне до публиката, до широката публика. И това е целта. И освен изложбите, вие предлагате един малко нетрадиционен метод. Да. Даже мога ли да го нарека, това е джобна картина, джобен метод или нещо от този род, джобната книжка с картинки. Да, джобна книжка с картинки. Да, в която има и популярни стихове на големи руски поети. Да, и не толкова известни, и известни, да, всъщност. Ами, аз искам сега да попитам и Гал Граби, той пък ни подкамва за една среща на Шипка 6 на 15 от 12 часа. Октомври, този месец, под Кана. Все сме срещали покани, но подкани не. Искам така да се види хубаво, но колегите ще я покажат. Това е негова, само да спомена, това е негова картина. Да. Която също много... Какво ще предложите на изложбата? Значи, това е един от проблемите, аз как виждам, защото много емблеми имаме в България, проблеми. Проблеми? Да, не проблеми, а проблеми. Да. В България хората на изкуството са два вида. Значи, едните ги наричам дейци, които реализират идеите си, а другите с много идеи, няма да се изкажа, но ще използвам първата дума, всеки да се досеща. И идеята на тази Академия МАНИ е точно сега на тази среща в Шипка 6, всеки да бъде автор и съавтор. Значи тези, които не са художници, могат да участват в процеса. Как? И, например, на самата изложба ще се раздадат четки и всеки може да рисува по другите, като боди арт шоу. Да се изпробва уменията. Който примерно иска да пише, ще му бъде дадена лист хартия и това ще е един кастинг, в който ще избера една група художници, които ще ги представя в моята галерия през цялата година. По 10 дена ще дам правото на всеки. Защото аз занимавам се на такава система от рисуване на картини по нетрадиционни методи, което също се интересува, защото даден човек никога не е рисувал. След един много кратък разговор, той започва да рисува. Аз не знам тук... Самия аз рисувам с затворени очи. Така ли? Да, мога някой да ми затвори очите и правя портрет. Такъв... Мога да ви рисувам вас. Ще помоля колегите, ако искат да намерят, ако могат да донесат един фулмастер или нещо подобно, аз да видя тук... Дори химикалка ще свърши работа. Моля, ще свърши ли работа? Свършва работа, да, чудесно. Просто за няколко секунди става картината. Само да помоля колегите да ми донесат един бял лист хубав, защото тук са... Мероприятие по-скоро ще има една голяма маса на Шипка 6 и всички ние ще стоим, които сме хора на изкуството, които не сме изкуствени. Да. И които ще решиме... Останаха ли на изкуствени хора? Ами, за съжаление, е много трудно да се говори в България, защото ние не познаваме смисъла на думите. Ще кажем нещо, примерно, че сцената, как може да отидем на нея, като научим цената, защото с сцена означава с цена. Малко е влажен, защото разменяме пенси. Значи само ми трябва първо първоначална снимка визия, да, моля за своите на очите. Това е доста интересна история, Йоланта. Ти как го намираш? Ами, да, хората на изкуството, точно които не са изкуствени, те не живеят стандартно, не се занимават с стандартни неща,
и въобще са извън Това е един шаблона. начин на рисуване на енергийното поле на човека. Да. Да. Мисля, това не е точно Не е директно точно това е директен, прима виста с една линия. но забележете, че са затворени очи и освен това, вие се опитате просто да напишете нещо. Де-факто с затворени очи или да направите някакъв въобще контур с затворени очи, колко неравно и така. А тук има правилно разпределение в образ. Да. И какво ще рече това, което вие показахте сега? Как да го тълкувам? Значи господин Евгений Босяцки, той е добър график, той отдавна се усъвършенства да може да рисува само с една линия. Аз така съм имал голям досег до неговото творчество. Не казвам, че ми е учител, нито някой може да бъде ученик, защото да дадеш оценка на някой, трябва да си или на неговото ниво, или над него. За сега не смятам, че съм на нивото на никой и не се сравнявам с никой. Това с една линия е много интересно. Да. Това е още от Пикасо останал смисъл. Да. Тук вече интересното е, че се затворим, че лятно време в Студопол на планите рисувам с цинкова кофа на главата. С масени глави. И германеца сваля кофта на главата и ми гледа дали има дупки отдолу и вика и бяга. И се плаши. Не, това е доста интересно. Това ще го демонстрирате ли сега в събота от 12 часа на Шипка 6? Да, на живо, да. Има точно процеси писане на Но тези неща, това е част от ваша творба, това е ваша творба, част от това, което ще бъде изложено, не са правени с затворени очи, нали? Напротив, и тях мога да ги рисувам с затворени очи. Да, и тях може да ги рисувам. По този начин. Всички картини ги рисувам с затворени очи. Нека сега да те попитам нещо, извинявай, че на ти. Това ексцентричност ли е или опит да покажеш, че човешкото съзнание и човешката ръка, ако работят синхронно, могат да постигнат много невероятни работи? Значи, да. Дори без визуално. Да, човекът е една финна биологична машинка, както компютъра, принтера, скенера. Това са едни играчки в съвременния свят, с които ние си играем. Когато един човек е хармонизиран добре и е настроен в едно ниво, той може, не е нужно да има очи, той работи с всички сетива в едно. Разни неща, кути хора правят други неща. Не е нужно да работиш с даденото сетиво, за да го изтъркваш. Можеш общо да работиш с сетивата, не е проблем да нарисуваш каквото и да било, с затвори очи, дори да изпееш песен без да говориш. Само с едно... Да, разбира се. С една струна човек може да изсвири и най-доброто нещо. Това е един такъв проект, който примерно слепи деца могат да се научат да рисуват, да общуват с изкуството. Както има и такива примери, глухи деца да танцуват. Имаше такъв неотдавна състав, помните, Жасмин или нещо, този Жестомин, да, които танцуват прекрасно. Не, аз когато за първи път ги видях и то тук в това студио, аз понеже не знаех, че всички са глухонеми, помислих, че това са си нормални деца, когато ми казаха. Абсолютно. Аз направо бях изумен от това. После гледах и ми в НДК, нали, те имаха много спектакли. Да, имат много спектакли. Така че човешкият мозък, въобще човека като биологична единица е много над това, което ние мислиме, че имаме само тези сетива. Имаме много повече от това въпрос. Аз мисля, че в събота ще бъде доста интересно и много така наши зрители може би проявяват интерес към вашата изложба. Това също е подготовката в самото кафе. Ние се събираме, да няма някакви установки. Оттам вече на 26 октомври в една галерия Деметра Ге, там вече ще бъде де-факто реално изложбата. Всъщност не е точно галерия, това е един офис, който приютява нашите картини, нашето изкуство. Това е Деметра Ге, една фирма на Дондуков 9. Премира се на Дондуков 9. Ние ще се видим в събота и ще се уточним. Но ще бъде интересно да снимаме, да видим как хората ще рисуват и какво ще излезе под перото и четката на непрофесионалистите. Арт перформанс. Това ми малко ми звучи странно, защото имаше опити, когато и маймуни рисуваха, слонове стъпваха в бои, нали, и те правеха нещо. И те правят изкуство. Но все пак крайен краища, ако човек търси дори в такива невероятни съчетания на цветове, нещо винаги може да го намери. Да, определено. Тук идеята е друга. Значи ние работим по един проект, от който тръгна 1999 година. Даже сме участвали в други проекти, който е една книга за Гинес, огромна 2,20 на 2,40. Всяка страница на тази книга е чершаф. Всеки един чершаф е изрисуван, даже на концерти на Нойодова сме правили рисунки, е надписван. Хиляди хора от цяла България. Стотици чершафи, изписани от хиляди хора, български артисти, певци с пожелания. И тази картина ще се изстрелва в космоса малко по-нататък. И това е една книга за рекордите на Гинес, писана от цяла България. Корицата на книгата е рисувана от всички художници по малко.
на такива перформанси. Даже този диск, който исках да отворим, е точно представянето на проекта. Проблем с компютъра, какво Някой да друг път. направи? Това е България, но важно, че биологичните ни компютри работят и сме тук и сега. В край на краища, ето, даже и биологичният компютър някой път може да спре, да не иска да приеме информация. Или файла. Да. Но аз мисля, че това е пътят, по който ние можем така да докараме изкуството до хората. Един от пътищата, той не е само един. Проблемът е, че в България няма предаване, което да бъде свободно за хората на изкуство. Моята мечта е да направя предаване някой ден в някоя телевизия, където ме поканат евентуално, в България никого не каже. Ако искате в нашето предаване, можем да отделим време. Едно време за изкуство, за млади хора, да се правят репортажи, защото в България е пълно с млади хора, които се обесърчават от това, че не им се дава шанс и поле за изява, след което те се втурват с тръмглаво да се правят интересни повести, където пропадат и не намират правилно. Можем да говорим с ръководството на нашата телевизия, да се направи нещо подобно, което да бъде съвсем различно от всичко друго, това, което се прави, да се показват само изложби. Да, защото аз разполагам се на нашата академия. Ние до сега нямахме официална регистрация, но въпреки това си се занимавахме с тази. Добре, тогава значи това е само повод за първа среща и за запознанство. Йоланта, искам много да ти благодаря за всичко това, което каза. На Гал Граби да благодаря също и за рисунката. Ще си я сложа вкъщи. Да. И другите неща, които ще разкажем на нашите зрители, ще бъдат след събота. Затова ще ви поканя отново след тази изложба да седнем тук в това студио. Да се надяваме, че тогава всичко ще бъде наред с компютрите и ще покажем много повече неща. Да. И ще поговорим и за вашата идея. Благодаря ви. Успех в събота. И това е подкана. Да. Само за това забравих да ви питам. Подтик и подкана. Да. Да подканим хората, че има изкуство. Да подканим. Като ги каним и те се правят на велики и на звезди, а звездите са в космоса, не са на Земята. Ма те звездите са в космоса, знаете ли защо? Защото блестят със собствена, не с отразена светлина. Да. Благодаря, че... Благодаря ви много за гостуването. Ние пожелаваме всичко добро на всички зрители. Ако има нещо по-хубаво щастието, нека да им се случи. Благодаря. Добър вечер, приятелю млад, добър вечер, другарю, добре дошъл в нашия град, добре дошъл.